Здравейте! Благодаря ви, че дойдохте и тази вечер на втората част от лекцията, която професор Стоименов ще изнесе. Първата част, както знаете, беше в петък. Ще има запис на първата част, който ще бъде качен в YouTube канала на факултета. Втората част също ще се записва и ще може след това да гледате. Днес е втората част, в която ще се говори за приложение. Основно. И накрая, разбира се, ще може да задавате въпроси. Мерси много. Да. Значи, благодаря още веднъж, че ми давате тази възможност да говоря на тази тема тук. Сигурно повечето от вас бяха на доклада в петък, така че там се опитах да съм абсолютно елементарен и говоря де-факто класически неща. Това, което сега казвам тук аз го представих миналия път, но ставаше въпрос за някои по-нови изчисления мои за четириизмерните родове. Така, значи, аз говорих за възли, които ние представяме чрез диаграми. И имаше нещо от този сорт. Казахме, че имаме трансверзални пресечки и на всяка пресечка обособяваме кой от двете нишки, които се пресичат отгоре и кое отдолу, и това ни дава възможност да рисуваме възли и обясних, че има таблици на възли, които са по най-малкия брой пресечки, който на диаграма, който допуска възъл. Това е брой на пресечките на възъл. Например, това е детелиновия възъл, който има 3 пресечки и не може да бъде нарисуван с по-малко от 3, значи брой на пресечките на детелинов възъл е 3. И оттам нататък започват, има възли с повече пресечки, колкото повече пресечки, толкова повече стават възможностите и броят на възлите расте. В този сайт, който ви показах тук, виждате горе crossing number, това е брой на пресечките и в таблиците са включени до 13 пресечки. Тоест, Чак Ливингстън за сега въвежда данни за възли до 13 пресечки. Може би трябва да обясна какво е 13А и 13N. Както виждате, на по-малките брой пресечки няма тези А и Н. А означава, че е алтерниращ. А Н означава, че не е алтерниращ. И какво значи алтерниращ? Това е нещо, което е било забелязано още от Тейт преди 150 години, когато е започвал да прави таблиците. Много от възлите с малък брой пресечки имат това свойство, че като се вминават пресечките в ориентацията, винаги се минава отгоре, отдолу, отгоре, отдолу, отгоре, отдолу, отгоре, отдолу. И ако има такава диаграма, където винаги се минава отгоре, отдолу, това се казва алтернираща диаграма, и възъл, който допуска такава диаграма, се казва алтерниращ възъл. Например, детелиновия възъл е алтерниращ възъл, защото има такава диаграма. Не всички възли допускат такива диаграми. До възлите всичките до 7 пресечки всичките са алтерниращи, от 8 нагоре вече има някои, които не са. И когато броя на пресечките расте, тогава броя на неалтерниращите възли също расте и при 13 пресечки броя на 13А е 4878, а броя на 13N е 5110. Това е броя на простите възли. Прост означава, че не може да бъде
Какво значи съставен? Ако имам една диаграма такава и една друга диаграма, аз мога да направя свързаната сума на двете диаграми, което прави това. Това се казва свързана сума. И възли, които не допускат нетривиално разлагане като свързана сума, се казват прости възли. Например, знае се, че детелиният възел е прост възел и обикновено, когато се правят тези таблици на възли, се разглеждат само прости възли и в много случаи възела и огледалния му образ се идентифицират. Така че те не се включват отделно и когато остава въпрос за определен възел и трябва да ги различаваме, възела и огледалния му образ, тогава трябва да специфицираме кой от двата огледални образа имаме предвид. Okay? Така, това е съдържанието на тези таблици. И аз използвах този сайт миналия път, за да покажа разни инварианти. Както виждате, тук има сега някакви характеристики и така нататък. И аз говорих за многочлена на Александър. Който обикновено се пише с делта. Така, и сега да се опитам да обясна за четириизмерните родове. Значи, първо, какво е триизмерния род? Когато имаш някакъв възел в S3, той винаги ограничава Зайфертова повърхнина, което значи компактна, ориентирана повърхнина без затворени компоненти и ориентацията на възла е индуцираната ориентация от ориентацията на повърхнината. Едно това е двоизмерно многообразие с ръб. Okay. Това нещо се казва Зайфертова повърхнина на възела. На възела K. Okay. Значи, всеки възел ограничава повърхнина. И минималният род, значи до хомеоморфизъм, възелът е S1 и повърхнината, как изглеждат компактните повърхнини, те просто с един брой дупки. Okay? И броят на дупките е това, което се казва род. Естествено, това сега е вложено по друг път, това не е вложено по този начин в ERT, това е вложено по някакъв друг начин, така че да реализира тази S1, което е ръба на повърхнината, да реализира възел. Но рода не може да се намалява до безкрайност. Например, много лесно може да се види, че ако рода е 0, това значи, че какво значи това, че възела ограничава диск. Тогава е тривиален. Това е тривиалният възел, единствения, който има род 0. Okay. Рода на K е минимум на родовете на всички Зайфертови повърхнини. Okay. И рода на K е равен на 0, точно тогава и когато K е самия тривиалния възел. Значи, възлите с род 0 са просто тривиалните възли. Те не са нещо, кой знае. Колко интересно. Сега, какво става обаче, с какво е четириизмерния род? При четириизмерния род аз разглеждам S3 като ръба на B4, на четириизмерната топка. И вътре сега аз тук имам K. Okay? Някакъв възел.
И сега обаче аз позволявам повърхнината да не е в S3, а да е в B4. Като естествено пак аз искам да е повърхнината да е правилно вложена, значи ръб в ръб. Тоест, ако то не може да се рисува, нали, много особено добре, но представете си, това е S3, това е B4. В S3 има някакъв възел, който сега не може да се рисува особено добре, но тук има някакъв възел. И той ограничава някаква повърхнина, която се намира в четириизмерната топка. И отново може да определим, може да кажем, това се казва, такова нещо се казва разрязана повърхнина. И можем да кажем, разрязания род на възела е минималния род на разрязана повърхнина, която в четириизмерната топка, която ограничава възела. Да. В първия случай на S изцяло в S3, S е в S3 и сега ние издърпваме в вътрешността. Смисъл, ако имате повърхнина в S3, тя може да бъде издръпната навътре в топката. Затова... Да се намали тогава евентуално още. Да, може. Затова рода в четириизмерния род е винаги по-малък или равен на Зайфертовия род. Но понякога може да е по-малък. Защото в четириизмерната топка аз имам много повече възможности да вложа повърхнината. И тези повърхнини, които са вложени в четириизмерната топка, те обикновено изглеждат много диво. И поради тази начин, има много възли, където четириизмерният род е много по-нисък. Естествено, Зайфертовия, този триизмерния род е горна граница, но има много други. И може би да подчертая, че тук става въпрос за... Аз го казах миналия път, но... Става въпрос за гладко вложено, не топологически, защото има и тази цялата теория за топологически вложени повърхнини и естествено, ако е гладка, тогава и топологически вложена, но има някакъв, където топологическия род е още по-нисък от гладкия род. Но нека да говоря, аз говоря сега тук, значи това, което го виждате тук, където го пише. Пише на Genus 4D. Okay. Имаше и сега, за да се различава от топологическия, има го и Genus 4D Top, но аз говоря сега за Genus 4D. Okay. Това Genus 4D е гладкия четириизмерен род, гладкия слайс род. И в този случай, и това нещо се казва, значи, можем да определим четириизмерния род като минималния род на повърхнина, която е slice surface, която е разрязана повърхнина. И, както казвам, става въпрос за гладък четириизмерен род. И в този случай има нетривиални възли, които имат четириизмерен род 0. Нещо, което тук не ставаше. Ако в триизмерната топка, в триизмерната сфера, възел има род 0, тогава е тривиален. Но това не е така в четириизмерната топка. И тези възли, които имат род 0, те се казват разрязани възли. Значи, и казваме G. Какво означава? Това означава, че ограничава диск. Гладко вложен диск.
Аз видя дали мога да се опитам да нарисувам такава конструкция на такова нещо, за да илюстрирам за какво става въпрос. Защото моето рисуване не е най-доброто, но... Например, това нещо. Това се казва фльонгов възел. Това са два диска, които са свързани с лента. И лентата има право да минава през дисковете, обаче минава цялата. И така, това нещо може да се види, че ограничава диск в четириизмерната топка, защото когато имаш такива пресичания, те могат да бъдат... Това като се натисне малко навътре в четириизмерната топка, пресичането изчезва. И по този начин се получават нетривиални възли, които ограничават гладък диск в четириизмерната топка и те се казват разрязани възли. Но в моя случай аз не се занимавах с разрязаните възли, аз се занимавах с тези, които имат род 1 или 2. Сега поне да се опитам да обясна метода. Какво е матрицата на Гьориц? Когато имаме диаграма, да пробваме примерно с осморния възел, за да не е съвсем прост пример. Тази диаграма допуска карирано оцветяване, което значи, че всяка област може да бъде оцветена червено, да кажем черно или бяло, така че винаги, когато има две области, които са една до друга, значи които имат лента от общо парче от диаграмата, обща лента от диаграмата, имат обратни цветове. Това значи, че на всяка пресечка две от четирите области, които се допират до пресечката, са черни и другите две са бяли. Като черните и бялите винаги се допират на едно място. Значи, всяка пресечка изглежда или така, или може да е обърната. Може да е така, защото сега пресечките може да са обърнати и тогава може да се окаже, че като обърна пресечката, тогава изглежда така. И това сега, тази разлика между това и това, сам понякога се казва Кауфманов знак. Кауфманов знак означава, да кажем, това, като фиксираме карирано оцветяване, пресечки, които изглеждат така, имат Кауфманов знак плюс 1 и тези, които имат това изглежда така, и са с минус 1. И лесно може да се види, че диаграмата е алтернираща тогава и само тогава, когато всичките Кауфманови знаци са еднакви. Както виждаш сега, ако примерно вземем тази диаграма, тя е на осморния възел, тя е алтернираща и всичките Кауфманови знаци са плюс.
Винаги горната нишка трябва да се върти в черната област против часовниковата стрелка, за да стигне върху долната. Значи винаги имаме пресечка от този тип. Ако вземем огледалния образ, тогава естествено всичките знаци ще се сменят и ще бъдат отрицателни. Но съществува този Кауфманов знак. И сега, винаги когато има такава диаграма, аз мога да направя Гьорицова матрица. Значи, винаги за всяка аз правя ред и колона за всяка област, която, примерно, фиксирам да е черна. Значи, нумерирам черните области 1 до M. Да кажем, това е област I и това е област J. И когато имам това е Кауфманов знак минус. А обратния случай е Кауфманов знак плюс. Окей? Значи това е минус, това е плюс. И винаги когато имам такава пресечка, аз добавям матрицата минус 1, минус 1, 1, 1, където всичко е в редове I и J и навсякъде другаде е 0. И по същия начин, ако имам положителен, тогава на диагонал имам плюс 1 и на другите две места имам минус 1. Това е точно обратното на това. Да го кажа, това примерно е плюс IJ, да кажем това е минус IJ. И Гьориц матрицата, която може да бъде асоциирана на диаграма с фиксирано карирано оцветяване, е сумата от си е положителна пресечка E плюс IJ от област IJ плюс сумата на отрицателните пресечки. За всяка пресечка аз прибавям този вид матрица. И сега едно нещо, което може лесно да се види, е, че всичките тези матрици, сумата във всеки род и във всяка колона е 0. И съответно, като ги събера всичките тези матрици, резултата има същото свойство. Че сумата във всеки ред и колона е 0. И за да стане регулярна матрицата, махаме един ред и колона от тази матрица. Okay. И няма значение кой. За това, което ще кажа след малко, няма значение кой ред и колона махаме. Резултата винаги ще бъде еквивалентен. Но трябва да махнем един ред и колона. Значи това се казва матрицата. Матрицата на Гьориц. И сега от четириизмерния род има долна граница, което се казва сигнатура. Това е Мурасуги от преди някъде 60-те, 70-те години на миналия век. Дали го има това нещо тук?
Ей асигнатурата. Да, значи ето и асигнатурата е там. Има и нея в доста данни. Хайде сега, не искам да ставам много, защото ще ми отнеме много време, но сигнатурата може алгоритмично и много лесно да бъде изчислена. Сигнатурата е винаги четно число. Значи, може да бъде дефинирана и за свързване, ако имаш няколко компоненти, но за възли винаги е четна. И може да бъде изчислена, например, чрез правилото на Конвей и така нататък, но да не става много технически. Важното е, че абсолютната стойност на сигнатурата върху 2 дава долна граница за четириизмерния род. Например, това означава, че ако възела е слайс, значи четириизмерния род е 0, значи сигнатурата също трябва да е 0. За да може възел да е слайс, сигнатурата му трябва да е 0. Както и да е. Значи, сигнатурата е един от класическите долни граници за четириизмерния род. И сега има един тест, който показва понякога, че четириизмерният род е по-голям. И този с матрицата на Гьориц. И теоремата, това е теорема, това е следствие на теоремата на Доналдсън за четириизмерните многообразия. Че когато имаш компактно ориентируемо многообразие, където пресечната форма на втората хомология е определена, тогава тя е диагонална. И едното от следствията на това нещо, че дава тест за изключването на определена стойност на четириизмерния род. И теоремата е следната. Значи, нека да кажем, че един възел има матрица на Гьориц. Да кажем M. Значи матрица на Гьориц асоциирана към някоя диаграма на възела. Окей, за това става въпрос. От големина M до M крос M. Okay. И приемаме, че M е определена. Да кажем положително определена, за да не си играем с знаци. Което означава, че и това става въпрос, че Хикс транспозирано М Хикс е положително за всеки вектор Хикс, който не е 0. Това става въпрос, какво е положително определено. Okay? Значи, и не се разлага като M е равно на G транспонирано по G, където G е M по M плюс signature of K. Signature of K. Значи, това става въпрос сега за, аз трябва да кажа, не се разлага това явно има цели числа. Не се разлага и M плюс M Z матрица. Не се разлага като произведение G транспонирано по G, където G е Z. Иначе, ако допускаме рационални, тогава винаги може. Okay? Това е диагонализацията на смисъл, това е Якоби. Okay? Но става въпрос за интеджер. Okay? Ако матрицата не допуска такова разложение, такава факторизация, тогава това неравенство е стриктно.
Значи J4 в K е стриктно по-голямо от signature K втори. И това нещо може да се използва, за да се, като обструкция, да се изключва определени стойности на четириизмерния род, при условие, че самата сигнатура не дава този резултат. Става въпрос за това е една единствена стойност на четириизмерния род, която тази теорема изключва. И за тази стойността, където тук това е равно. Но това е достатъчно, за да реши четириизмерния род за много примери. И когато аз обясних миналия път много от тези примери, които тук сега съм дал и които бяха записани от Чак Ливингстън, където по-ниската стойност се изключва въз основа на тази теорема. Значи това е вследствие на теоремата на Доналдсън. Okay. И това нещо го използвах и сега, в смисъл, има много детайли относно как да се търси тази факторизация. И съм си играл, това сега въпрос не е толкова на математика, колкото на информатика и на програмиране, но съм си играл да имплементирам сам алгоритъм, който е достатъчно ефективен, достатъчно бърз, за да проверява за определени матрици дали те допускат тази факторизация или не. И въз основа на това, плюс още много други детайли, успях да му свърша на Чак Ливингстън работата тук, да му допълна данните за четириизмерния род на възлите с 13 пресечки. И сега, примерно, ако видите тук, има някаква листа. Тези са по-лесните. Значи тези, които са с четириизмерен род 2. Използвам тази теорема, за да изключа четириизмерен род 1. Значи, че възела не ограничава повърхнина от род 1 в четириизмерната топка. И сега това, което виждате тук, това са тези числа. Това е просто, както обясних миналия път, това е номера на възела в таблицата. Значи аз ви казах, алтерниращите са 4878, неалтерниращите са 5110. И 13А, не знам си какво си, означава примерно 5-я алтерниращ възел с 13 пресечки, 17-я, 109 и така нататък. Естествено, винаги когато има такава таблица, една голяма част от тези възли са лесни. Обаче, когато винаги оставя нещо и те стават все по-сложни и по-сложни и някои от тях са толкова сложни, че не могат да бъдат разрешени. И сега, това не е само резултата на Доналдсън, който се използва, има и разни други, например този доказателство на Пикарил, че възела на Конуей не е слайс и така нататък. Но въпреки тези методи, все нещо малко остава. И в случая, значи, до 12 пресечки сега Пикарило прави последния този възел на Конуей, за 13 нерешените случаи са, мисля, 5, където не се знае дали е 0 или 1, значи 0 означава слайс, както ви казах, разрязан възел. Значи, за 5 от тях не се знае дали са разрязани или не. И
Стойностите 1 и 2, мисля, че останаха 13. От 9988. Значи 4878 и 5110 е 9988. Okay. Значи има 9988 прости възела с 13 пресечки и от тях успяхме да разрешим четириизмерния род, освен за 18. Като за 5 не знаем дали е 0 или 1. Винаги по-малката стойност е по-трудната, която трябва да бъде изключена. Значи, знаем, че възела има най-много род 1, обаче не знаем дали е 0. Не знаем дали е разрязан. И в моя случай аз успях да реша 1 или 2 за всички, освен 13. Значи за тези 13 възела знаем, че ограничава повърхнина от род 2, но не можем да изключим, че ограничава повърхнина от род 1. Значи 18 останаха и те вече са много трудни. Моят проект, който продължи около години, не знам си колко, беше до тук. Okay. И това е сега резултата. И тук, ето сега пише примерно за Slice. Това е отделен проект, който значи тук това съм аз. Okay. За 1 и 2 съм аз. За 0 и 1 това са Данфилд и Гон. Те имат отделен проект, с който за Slice има повече обструкции, но те са също много комплицирани и са останали 5 възел, които не могат да ги оправят с 13 пресечки за сега. Значи общо 18 останаха. Това е. Аз мисля да приключвам. Благодаря много. Ако има въпроси.